Това е картата на годишната програма за миналата 2024 година или все още течащата 2024 година. И съответно виждаме какво е било активирано за една година за нашето съвместно преживяване на Земята, като всеки вече в зависимост от своя дизайн ще преживява тези активации, тези качества по своя си специфичен, различен начин. Така че най-важното, което трябва да знаете, че за един такъв анализ трябва да познавате вашата карта, т.е. да знаете какво е вашето вътрешно устройство, нали? Даже не психологическо, а енергийно. Защото с психологията много по-добре се занимава астрологията. Там има много повече неща, които могат да бъдат видяни в така да кажем, в полето на психиката, нали, докато ние с Human Design виждаме много добре как работи енергетиката на човека. Нали, енергетиката може много силно да се разминава с психиката. Нали, имаме в Human Design 4 типа, като всеки от типовете може да бъде Козирог с асцендент, Овен и така нататък. И тяхната енергетика ще бъде много различна, защото отвътре енергийното им тяло, енергийното им поле е устроено по различен начин. Устроено да взаимодейства със света по различен начин. Така че първото, което трябва да знаете, да познавате вашата карта, да знаете поне базовото устройство на вашата енергийна същност. Нали, това е картата на човека, който говори, моята карта, с два канала в гърлото, т.е. това, нали, всеки в Human Design си има някакво предназначение основно, за което е роден, нали, и съответно може да видите какво е вашето основно предназначение и може да видите и вашите там спомагателни канали към вашето предназначение. Така че това са двата аспекта. От една страна трябва да знаете, да познавате вашата същност, от друга страна, когато правим анализ на годишния транзит, можете да съпоставите характеристиките, които активират планетите в годишния транзит, с това, което вие разполагате във вашата карта и да си направите някакви изводи. И съответно, в зависимост от активациите във вашата карта, вие ще възприемате годишния транзит по различен начин. И затова, съответно, всеки човек в общото пространство на случване, защото всяка година си има някаква глобална програма, върху която работи цялото човечество, в която участва цялото човечество. Един огромен глобален сценарий. И съответно всеки вътре в този глобален сценарий си има някакво конкретно място и си има някаква точка на възприемане според своята си съдба и според своя си дизайн. Тоест, ние си имаме дизайн, този дизайн е вписан в някаква среда, която също си има дизайн. И това цялото нещо е вписано в глобалния транзит. Може да си го представите като нещо такова. Това сте вие, това тук е вашата среда, с която вие си взаимодействате, която също си има дизайн, т.е. това са различни хора или структури от хора, които също си имат дизайн. Нали, това сте вие, вашия дизайн, свързани сте по някакъв начин с тези хора. И съответно, в зависимост от глобалната програма, нали, ето е глобалната програма, тя влияе на цялото ето това поле, нали, на всеки един от тези хора по различен начин. И всички заедно правиме една такава един общ сценарий, в който участваме и всеки си получава ролята според неговия си дизайн. Нали, имаме един глобален сценарий, нали, който е ето съответно определен от планетите в момента, в който Слънцето влезе в 41-ви портал. Това се случва някъде на 21 или 22 януари, в зависимост от годината, датата се измества с няколко часа. И съответно това нещо влияе върху всички, т.е. всичките ни действия, възприятия и така нататък са вписани в ето този голям божествен сценарий и съответно всяка година общо човечеството си има някаква как да го кажем, някаква програма, която да отработи. Тоест нашето общо съзнание, което се оформи от съзнанията на тези отделни същества и съответно групи от същества, трябва да работи върху ето тези теми. И съответно всяка една от планетите, която виждате, нали, в Human Design, ние заедно, както и в астрологията, работиме с
разположението на планетите по отношение на нас в момента на нашето раждане или по отношение на нас в някакъв конкретен момент. Нали, в различните части на света, в зависимост от това къде се намираме, нали, някъде новата година ще бъде посрещната по-рано, някъде по-късно. И съответно това, по което ще се отличава, нали, програмата в астрологията, за това нещо отговарят домовете. Това е нещо, което тепърва ще трябва да навлиза в Human Design, за да може да се добави някаква локализация, нали, не да се разглежда транзита като цяло, като едно общо нещо, ами да видим, че има някакви локални въздействия, които са различни във всяка една точка от света. Нали, за сега разглеждаме общо разположението на планетите, какво формират, какво активират в тази карта, как това нещо взаимодейства с различните хора, т.е. ако ви имате 22-и портал, със сигурност този 12-ти портал, тази луна в 12-ти портал, вие ще я разпознавате, ще я усещате, ще я виждате, ще я забелязвате повече през тази година в общото поле. Тоест, програмата, нали, ето тази комбинация от планети, създава едно общо поле, с което ние се свързваме през нашите активации. Ако имате във вашата карта 22 портал, но нямате 12, когато влезе Слънцето в 41 портал, тази луна ще се закрепи в общото, така да кажем, глобално, човешко, несъзнавано, от което ще се възпроизвежда, нали, по време на годината от различни хора, особено от хората, които имат тази активация. Те ще изпъкват по някакъв начин в общата глобална програма и съответно вие ще може да наблюдавате. Ето, ще започнем с Севи. Тя има 22 портал на отворени емоции. Сев, имаш ли да кажеш нещо за 12-ти портал през тази година? Направи ли ти впечатление нещо в комуникацията? Имаше ли драматизъм? Забеляза ли някакъв излишен драматизъм в или думи, които пораждат този драматизъм? Така само. В общото пространство. Така, само тук ме питат, Константин, това е обзор на 24-та ли, понеже така пише в чата, или прогноза за 25-та, което обяснявате в момента. Използвахте думата ще, значи за 25-та. Не, това е анализ на изминалата 2024, нали, който ще направим сега, ще си поговорим. Да, добре. А под това, което спомена, както е нашето предназначение, типа ли си има предвид или нещо друго? Не. Когато говорим за реализация на предназначението в Human Design, това предназначение е нещо изключително, строго, специфично, в което участва вашия тип, участват всичките ви активации, планети, канали, с които разполагате. И това цялото нещо трябва да подкрепи вашето индивидуално съзнание, което да изпъкне, да остави някаква следа в общото пространство, в което живеем, тъй наречен инкарнационен кръст. Така че вашето предназначение е свързано с нещо много по-холистично, отколкото просто с типа, към който принадлежите. Може да се каже, че типа на енергетиката, с която сте родени, нали? Генератор, прожектор, рефлектор или манифестор, определя по-скоро това как ще си реализирате вашето предназначение. Тоест, как ще се, нали, генератора си реализира предназначението чрез извършване на полагане на някакви усилия. Усилия, чрез които създава и поддържа някакви процеси в този свят. Системно, устойчиво, продължително във времето, от началото, през развитие до някакъв завършек, нали, след което започва нов процес. Нали, на генераторите се държи на практика всичко, което е устойчиво в нашия свят. Така че типа е по-скоро това, чрез което, нали, начина
по който ние се движим в този свят и взаимодействаме с другите. Защото всеки от типовете има различен начин на взаимодействие и различна, така да кажем, основна базова функция, която изпълнява. Нали, генераторите извършват създаването и поддръжката на някакви по-такива дългосрочни процеси, манифесторите стартират, задвижват някакви неща, прожекторите в този сложен, продължителен, бавен генераторски процес, разтегнат във времето, търпеливо насочват развитието на този процес, като показват някакви неща, които виждат, защото са устроени да виждат неща, които не виждат другите. Защото другите са заети с техните функции. И съответно това нещо, като представете си го като пирамидка, можете да си наблюдавате дизайна. Нали? Дизайна не е толкова прост, колкото нали, може да ви изглежда на пръв поглед. Нали? Ето аз съм генератор, значи това. Супер. Ти си генератор, нали? Но ти си генератор какъв? Ето. Индивидуалист, племенен веднъж, племенен два, също така и абстрактен, също така и логичен. И това нещо вече дава съвсем друга картинка. Да, на първо ниво съм генератор, нали, на второ ниво съм индивидуалист, нали, племенен индивидуалист с логично абстрактен ум. Ето, това е на второ ниво. На трето ниво вече имаме друго нещо. Имаме с какъв профил, нали, как се реализира тази енергетика, в каква роля се реализира, в ролята на едно-три. Изследовател, човек, който дълбае, който поддържа, отговаря за основата на нещата. Нали, и съответно след това имаме и инкарнационен кръст. Може да кажем, че накратко може да си разгледате дизайна като една такава пирамидка с няколко нива основни. Нали, тук е вашия инкарнационен кръст, ето кръста на законите. Кръст на законите. Нали, това са, така да кажем, основните носещи компоненти. Нали, след това има естествено, имате си някаква перспектива, имате си някаква среда, в която виреете, в която ще се развива вашия дизайн. Имате си определени планети, чрез които ще извършвате също определени, ето примерно Марс, ще внасяте някакви промени в този свят. След това имате си някакви устойчиви закони и имате си някаква лична трансформация, нали, която е част от общата трансформация на вашето поколение. Тоест, ние сме родени в някакво поколение. Ето Плутон е бил в 44 28-44, нали, Плутон е бил в Скорпион, когато себе се е родила. И това е цяло поколение с Плутон в Скорпион в различните портали и съответно дружно всички преработват тази тематика. И съответно за големите планети е така. И си имате, т.е. предназначението ни не е такова линейно, простичко, както си го представят много хора. За какво съм роден? Ами да направиш семейство, да засадиш дърво и да си купиш вила на Хаваите, примерно. Нали, в битов план, нали, с нашето битово съзнание, много пъти ние упростяваме нещата, всъщност ние сме много по-многоизмерни и участваме в много повече процеси, отколкото си даваме сметка. Нали, с нашата енергетика, с думите, ние не виждаме докъде стига влиянието, което оставяме. Примерно един манифестор е тук да опознае влиянието си. Нали, аз мога да кажа, че повечето манифестори дори не си дават сметка, че имат някакво влияние, някакво въздействие, което отива много по-далече от един разговор с някой, с който в момента са си поговорили. Нали, чрез хората вашето влияние като а, ам, ехо отзвучава някъде много по-надалече, отколкото вие си представяте. Както и прожекторите, когато насочват някой един, те променят цели траектории, защото един генератор е свързан с много други хора и когато вие го насочвате и променяте нещо в неговата траектория, с него заедно започват да се променят всички останали. И ние много пъти не си даваме сметка за тези неща. Колко по-надалече стигат корените ни, нали, това, което излиза от нас, това, което не виждаме откъде пристига това, което влиза в нас и колко далече отива това, което излиза от нас. Така че предназначението, реализацията, нали, това е основната тема на Human Design, реализация на предназначението. Като това предназначение не е като предназначението в астрологията. Нали, не е вашия психически, психологически филм и сценарий. Това е нещо, което е още по-назад, още по-земно, още по-фундаментално.
Тоест, това не е вашата там върховна божествена личност. Това е със съвсем битови, механични, нали? Той Раза това казва. А, нали, нарича Human Design механик. Тоест, това е нещо, което е много просто, механично, такова м- базово. Нали? Т.е. тази енергетика, независимо от това вашата личност, доколко там е пробудена, доколко, нали, колко силно преживява осмия си дом и там стелиума в еди какво си. Нали? Това, което може да видите с астрологията. Докато тук имаме съвсем базов носещ дизайн в някаква структура, защото в Human Design ние може да разгледаме хората и като просто някакви частички от една голяма организация, от една група и можем да видим в тази група, съответно, защото тази група си има собствен дизайн, който е сглобен от енергетиката на всичките тези хора и ние можем да забравиме за индивидуалните качества и да видим групата като едно цяло какво ще представлява. Което е абсолютно различно, нали, от психологическия филм на хората, които са вътре. Тоест енергетиката и психиката са много различни неща. Тоест това, което ние преживяваме, в което се вживяваме, начина по който живеем, нали, нашата личност живее в един свят, в който постоянно нещо се случва, ние ги преживяваме нещата, гледаме някакъв филм. Нали, в дизайна ние влизаме малко по-надолу от това нещо, на нещо, което е изключително а, Тоест, излизаме, нали, ако погледнете тези числа, като просто някакъв механичен, автоматичен код, който работи по някакъв си начин в взаимодействие с всички останали, можем да махнем всичките преживявания, нали, на човека и да оставим енергетиката и взаимодействието на тази енергетика с останалата енергетика. И ние пак ще можем да правим много точни изводи, независимо от това какъв е филма в главата на човека. Нали? И това е за мен разликата поне от всичките последни години наблюдения, че вашия дизайн, той ще работи абсолютно независимо от това как се филмирате вие. Нали, ако искате да имате по-дълбоко разбиране за вашия психически филм, по-добре е да се насочите към астрологията. Астрологията дава наистина изключително добър поглед върху психиката на човека и върху целият голям общ психически сценарий, в който ние се изживяваме като някакви, там някой друг се изживява. Тоест имаме някакви архетипични такива взаимодействия един с друг през зодиите, през езика на зодиите. Нали, и аз вече си го представям след толкова години работа, защото ние доста години се занимаваме с описанието на различни процеси от дизайна, така че да може това нещо да се вкара в софтуер. Значи няколко проекта сме започвали до сега за създаване на дизайнерски софтуер с изключително дълбока дълбочина на разбиране на енергийните процеси, така че да може процесора да смята и да съпоставя различни данни. И това, което ми направи впечатление, че всъщност нещата, които изучаваме в Human Design, те не дават тези отговори, които може да даде астрологията, нали? Защото Human Design може да си го представите така. Това е като някакъв, нали, представете си вашия дизайн като някакъв механизъм, енергиен механизъм, който стои зад реализацията, техническата реализация на вашата там мисия, която имате в астрологичната карта. Тоест, вие имате там някакъв потенциал, който е вързан в едно архетипно поле, в което ние, нали, като някакъв, нали, за мен е астрологията като някакъв начин да надникнеме в този такъв визуален интерфейс на личността, в който тя изживява някакъв филм. Тоест, ние гледаме филма. Human Design е като някакъв сух код, който човек трябва наистина доста добре, доста надълбоко да вникне в него, за да може от този сух код да вади да вади някакви сценарии. Нали, да може да вижда сценариите. Защото това е нещо много фундаментално и може да се реализира по много различни сценарии. Тоест, ние нямаме толкова
добре описан сценарий в Human Design, колкото в астрологията. Нали? И от друга страна, планетите задават много фиксирана рамка, по която ще се движи енергията вътре в нашата структура и ще се реализира съответно през нас в живота на другите. Тоест, ако вие не си реализирате потенциала индивидуално, това не значи, че хората, с които взаимодействат, няма да реализират някаква част от вашата енергия в техния живот. Нали, това е много интересно да се наблюдава. Независимо от това какъв филм имате, нали, затова има такива интересни сравнения, нали, когато хората питат, добре де, ама ето аз съм с този дизайн и той е глекъв мощен дизайн, ама нищо не е постигнал в живота. Ми да, защото развитието на съзнанието и въобще целият този филм, в който той, защото той с този дизайн ще участва в някакъв филм през домовете, в които са му наредени тези планети. Нали, той ще гледа с този дизайн един филм, а вие с същия дизайн, нали, може да гледате абсолютно различен филм. Плюс нашия дизайн е вписан в различни игри с различни хора. Тоест неговите родители там са едни, вашите родители са с друг дизайн. И съответно това оставя различен отпечатък. Това, което искам да кажа е, че Human Design е нещо, което е много фундаментално, нещо много устойчиво, което може да наблюдавате, но трябва да търсите, да го гледате по-скоро като някаква енергетика, някакви енергийни взаимодействия за това какво се случи през годината, кой успя да преживее темата на далачния 5710. Индивидуалното оцеляване и съответно кой какво успя да научи. Забелязахте ли го това като тема, че всъщност първо, нещо, което открих през годините, че най-ярко се проявяват темите, когато Слънцето мине вече от... да пуснем колелото по-скоро. Когато Слънцето мине през 31-ви портал насам, т.е. от средата на годината нататък. Ето тук. Това е някъде през август. Началото на лъва. Нали, това е опозицията, т.е. това е половин година, половин слънчева година. Слънцето минава от тук и някъде от тук вече започва много ясно да се виждат, да се усещат аспектите на изминалата година. Поне по мои наблюдения това е, нали, в началото може да не се вижда толкова, колкото когато вече мине през 31-я портал, портал на инструкциите. Давай сравносметката, пък който не е бил да се запише за прогнозата за 25. Еми, добре. Чакай малко да се адаптирам към... Нали, очаквах, че има повече хора, които са били, нали, да обсъждаме малко така случилото се. Добре. Да превключим. Така, значи аз много ясно преживях тази година усещането за закаляването на идентичността, индивидуалната идентичност, индивидуалните аспекти. Еми да, 51-ви портал. Нали, това е буквално енергията, чрез която се кове нашата идентичност, в която се изковава алхимичното злато, тук в 25-ти портал, нали, портала на универсалната любов, чрез шок, който отваря съзнанието. Тоест, ние лично буквално преминахме през... Аз мога да кажа, че това е най-големия психологически шок, нали, защото когато става дума за някакви опасности, нали, и ние психологически сме подготвени за тях, те колкото и да са шокиращи, нали, не са някакси човек като е подготвен вътрешно психологически, той се справя лесно с шока. Обаче когато шока, нали, пристига, нали, това всъщност е най-интересното на 51-ви портал, че шока е нещо изненадващо. Тоест опасностите, нали, Далака се занимава и въобще тая енергия тук на 57-ми портал се занимава с посрещане на опасностите. Нали, интуитивно, 57-ми портал е хексаграма два пъти вятър, т.е. това е будността тук и сега, във всеки един момент да можем гъвкаво да реагираме. Това е максималната гъвкавост, на която ние можем да
а, на която сме способни, за да можем да посрещнем трудностите, опасностите на живота. Опасностите за нашето оцеляване, психическо, физическо, емоционално, всякакво. 51-ви портал е портала на шока. Шока, който буквално разбива съзнанието на малки частички, т.е. разбива структурата на това, с което сме свикнали, нали, това, на което се държи нашата а, личност. Нали, шока е нещо, което много дълбоко трансформира човека и този шок може да бъде с различна сила. Нали, в пета линия шока е а, максимално това е максималната реализация, най-ярката реализация на шок. И аз тази година успях да го преживея, да разбера какво представлява този шок. Някъде в началото на годината, когато започнаха при нас нашите събития, не знам колко хора са запознати с историята, която успяхме да преживеем тази година, безумната история. В началото на годината някой ме попита какво представлява шока. Нали? И тогава имах някакви конкретни думи, нали? Но сега като погледна назад, мога да кажа, че шока е нещо наистина, даже не знам как да го кажа, нали, с по-меки думи. Това наистина е някакво а, изключително дълбоко трансформиращо състояние. Нали, ето го, 51-ви портал. И мога да кажа, че това е нещо, което, нали, ако това е квадранта на ума, нали, нашето съзнание се развива в този квадрант. Това е създаване на една взривна вълна, която размества всички връзки, които са създадени в този квадрант и в първия момент, когато преживявате шока и всичко това се размества, нали, тук се активира портала на мутацията, нали, може да си представите, че се активират ето всичките а, тези портали едновременно. Нали, това е нещо, което буквално взривява съзнанието. Нали, аз го преживях като някакъв точно взрив на всички стари мои вярвания, начин на мислене, възприятие за нещата, категории, мисловни категории. И ми трябваше наистина, може би, чак сега започвам да се опомням, нали, от това нещо, което ни се случи, нали, от този интензивен шок. Нали? И това не беше просто един шок тази година, това беше серия от шокиращи едно след друго, след друго, след друго събития, точно като ковач. Нали? Мога да си представя, че се появи в живота един такъв небесен ковач, който ни ковеше и ковеше и ковеше, докато излезе нещо различно, докато ни изкове по някакъв нов начин. Нали? Като в началото мога да кажа, че беше най-болезнено, най-трудно. Нали? Първите пъти, когато този шок не спира и не спира и не спира да изненадва. Не знам кой също успя да се включи, понеже все пак на нас с Севи това нещо ни беше в възлите на нашите солари. Ние сме родени, аз съм роден точно деня преди. Часове преди новата година и съответно най-често тези неща са ми вътре в глобалния солар, в годишния солар и мога да ги наблюдавам, преживявам по-активно. Нали, та енергията на шока я опознах в много голяма дълбочина. Мога да напиша вече книга за това какво представлява шока и какъв е начин да се справиме, поне аз с моя дизайн да се справя с него. И мога да кажа наистина, че 57-ми портал, гъвкавостта, трябва да сте наистина максимално гъвкави, за да може да посрещнете а, тази твърдост, нали, шока. Мога да кажа, че това е най-така точно като а, някакъв от тези пневматичните чукове, дето се чуват до другия край на града, когато пробива тези пневматичните, как се казва, дето разбиват асфалта с тях. А, шока е нещо подлагащо на изпитание.
Не, то не подлага на изпитание. То директно всичките базови вярвания се разхвърчаха на всички възможни страни. Те не бяха. Нямаше го това време на подлагане на вярвания. Те просто се разсипаха на парченца. Значи такъв шок аз наистина не съм преживявал, честно казано. Някакви базови, много базови вътрешни а, неща, за които наистина, ако сте подготвени по някакъв начин, ще ви е по-лесно, нали, за шок. Нали, но най-истинският шок, този, който наистина ви трансформира, е такъв, за който вие не сте подготвени. Нали, той просто влиза там някъде в ядрото и взривява всичко. При мен тази година преобърна представата ми за оцеляване. Да, нещо, което исках да кажа, че в един момент, значи някъде началото на есента, много ясно започнах да усещам ето тази енергия тук на оцеляването. И почнах да си давам сметка, че всъщност тази година, нали, че оцеляването за всеки човек е нещо различно. Тоест, оцеляването не е нещо съвсем такова базово, нали, да имаме храна, вода, т.е. в нашата цивилизация, нали, оцеляването на най-битово, най-базово ниво е по някакъв начин решено. Нали, но ние имаме много други аспекти на оцеляването, за които не съм си давал сметка. Тоест, аз не съм си давал сметка, нали, че всъщност хората се занимават с оцеляване в това богатство, в което живеем. Изключително много хора живеят на ниво оцеляване. Тоест, техните усилия са насочени просто да оцелеят по някакъв начин. И започна да го усещам и да го наблюдавам около себе си, как всъщност ние сме заети. Нали, той Рам много пъти казва, че ако си живееш дизайна, нали, ти няма да си заед с оцеляване, с това да полагаш усилия, за да оцелееш. Обаче, а, мога да кажа, че ам, за мен лично, нали, темата за оцеляването много се разшири. Нали, че буквално психически, физически човек а, понякога се налага да полага усилия за да оцелее. Нали, в ето това богато пространство, нали, в което има всичко, нали, няма да умрете от глад. Дори просто да седите навън на улицата, няма да умрете от глад в това богатство, с което разполага цивилизацията, или поне тази част от цивилизацията, в която ние се намираме. Относно оцеляването, забелязал съм, че хората, които сме с дефиниран коренен център, се справим по-добре, без да се стараем по темата. Просто ни идва отвътре. Аз бих казал, че по-скоро по-стабилно стоим. Тоест по-малко ни разклаща темата с оцеляването. Определено. Не бих казал, че по-добре се справяме, защото познавам хора, които не се справят добре, просто обаче сме по-малко подвижни. Така да кажем, че тези по-малко стрес преживяваме, отколкото хората с отворен корен. Определено това го има. А, Ето, шокиращите неща продължаваме. Понякога оцеляване на ценности. Да, за племенните хора да оцелеят вътре беше борба на ценности, между другото, да. Беше голямо предизвикателство а, за ценностната система, да. Къде е нашето индивидуално място нали, това е все пак енергията на индивидуалното. Нали, това е година, свързана много силно с индивидуалното и индивидуалното е било това, върху което сме се фокусирали всички. Тоест, това е програмата, върху която всички заедно сме работили, нали, свързана с поведението, с това да бъдем гъвкави. Нали, това са различните акробатики, които трябва да извършваме, за да оцелеем. Нали, хората с 57-10, те го правят някакси грациозно, някакси красиво. Се движат в това оцеляване. И всички останали, които го нямаме, нали, тренираме покрай тях, особено в ето такава година, в която тази тема доминира, нали, да можем да се вписваме красиво нали, все пак това е канала на красотата, на усъвършенстваната форма. Нали, това е онзи финес, с който ние се движиме в живота и се адаптираме към промените,
без това нещо да нарушава нашата индивидуална, нали, нашия индивидуален код, без да се чупим. Нали, 57-10. Това са хора, които те имат вроден инстинкт за оцеляване, който им дава, нали, като дивите животни. Те се движат красиво, някакси естествено. Нали, това е най-голямата естественост в адаптацията към някакви промени. Така че тази година сме се учили как да се адаптираме към промените красиво. Нали, защото колкото по-хармонично се адаптирате, нали, красиво означава хармонично, означава пропорционално. Да, продължаваме с темата за оцеляването и с пропорционалното, пропорционалната красива реакция на адаптация към тези промени. Нали, 57, колкото сме по-будни тук и сега, колкото по-гъвкави сме вътрешно, толкова по-добре ще се адаптираме към твърдостта на промените. Тоест, когато живота ни налага някаква, м- някакви условия, нали, защото има две фази в живота. Едната фаза е фазата, в която вие диктувате какво ще се случва. И има друга фаза, в която животът ви диктува какво да правите. Тоест, в първата фаза, вие си правите планове, пишете сценарии, отмятате задачи, т.е. постигате си това, което сте набелязали. Това е едната фаза. Нали? Но понякога в живота тя се сменя с друга фаза, в която животът изведнъж ви казва: да, до тук приключи, нали, твоята част, сега ела да видиш нещо друго, нали? И сега аз ще ти казвам какво трябва да правиш. Нали, това е фазата, в която ние трябва да превключим от нашите планове, нали, как искаме да изглеждат нещата, към ролята на ученика и да се учиме в новата фаза, как всъщност трябва да се правят нещата. И ние всъщност със себе се озовахме в една такава фаза, нали, в която влязохме в изцяло нови задачи, изцяло ново ежедневие, изцяло нов ритъм, който ни беше наложен от обстоятелствата, от живота, нали, за който не бяхме подготвени. И съответно някъде в продължение на много месеци подред трябваше да се учим да живееме в тези нови обстоятелства, в един нов различен сценарий, за който не бяхме подготвени. И съответно трябваше да учиме някакви нови уроци, какво как се прави, да учиме нови умения, нови езикови кодове, да се движим по нови маршрути, да намираме решения на съвсем нови задачи, поставени от живота, от обстоятелствата. Нали, трябваше да се учим на адаптация. Нали, може да погледнете така, че тази година е била година за подготовка, за обучение по адаптация. Нали? 57-ми портал е това, което е тук да адаптира нашата индивидуалност към промените в обстоятелствата. И то, които ни засягат лично. Нали? Това е далака, нашите инстинкти за оцеляване. И съответно, който е бил по-твърд, аз видях как всяко едно наше действие, което беше свързано с някакви по-резки, твърди, нерецептивни, т.е. без да сме рецептивни да действаме по някакъв твърд начин, се обръщаха в негативни сценарии, с които ние трябваше след това да полагаме допълнителни усилия да се справяме. И всъщност през цялата година, нали, фокуса ни, основният ни фокус беше ето тук в адаптацията, в обучение по правилно поведение, в съвсем нова среда, в променяща се среда, в среда с съвсем други хора, с които ние не сме свикнали да общуваме. Нали, влязохме в един друг сценарий, друг филм и съответно мога да разкажа за този канал доста неща. Защото ако гледаме, нали, ние разглеждаме, представете си, това е една глава от една книга, книгата на човечеството, нали, и всяка година има такъв различен сценарий. И ние от много години, там още докато беше жив създателя на системата, Рао Руху, 2009 година, слушахме в началото неговите анализи, после слушахме анализи на хора, които са на негови ученици, сега ние правим анализи. Има различни хора, които правят анализи. Всеки прави анализ пречупен по някакъв начин през
неговия поглед, през неговия опит, през неговите очи. И мога да кажа, че всяка една от тези години, т.е. ако ние разглеждаме тази година сама по себе си, нали, това е стандартният начин. Нали, аз се опитвам да навръзвам нещата, особено от тук нататък има различни иновации, които искам да въведа като анализ на годината. Нали, това ще го направя на новата година, ще ви представя още няколко различни перспективи за това как може да разглеждаме годишния транзит. Бях ги подготвил за днеска, нали, но виждам, че има доста малко хора, които са наясно с материята. Ще го оставя за 20, за 19 ли беше това събитието? Така, представете си, че това е в големия глобален човешки сценарий, сценарий на нашата цивилизация. Това е урок, който ще ни потрябва в следващата година. Тоест, ако ние сме се справили заедно, нали, или там да кажем, по-голямата част от човечеството се е справила, научила си уроците, извършила е определена работа по тези теми. Нали, ние сме ги интегрирали в нашето съзнание и можем заедно, нали, с този опит, който сме придобили, да участваме пълноценно в следващата година. Цялата тази програма, която изучавахме миналата година, нали, какво ще ни очаква, какво ще ни посрещне, мога да ви кажа, че това е подготовка за тази година, защото не тази, идната, защото още не е започнала новата програма, 2025 ще бъдем в едно общо голямо емоционално съвместно преживяване. Тоест фокуса няма да е толкова върху индивидуалното оцеляване на всеки един, колкото върху нашите съвместни преживявания. Нали, ако 2024 преобладаваше темата на индивидуалното е свързано с това ние самите като отделни единици, как ще се справяме с обстоятелствата, какво ще правим, какви са нашите индивидуални действия. Нали, това е обучение по това как индивидуално да се справяме с резки, неочаквани, внезапни промени. Нали? Тоест имаме енергията на шока от едната страна и енергията на посрещането на шок. Нали? Колкото по-гъвкави сме, ако шока е нещо изключително твърдо, нали? Това са двете прояви на елемента дърво. 51-ви портал е елемента, нали, имаме в даоизма движение, промени, които се описват чрез трансформация на 5 елемента от живота един в друг. И съответно имаме 5 елемента: земя, метал, вода, дърво и огън. И постоянно в един кръгов цикъл елементите се трансформират един в друг. Можете да ги разглеждате като различни усилия, които преминават и се трансформират едно в друго. 51-ви портал е портал, който състои от 2-3 грами гръм, грамотевица, нали, този шок, т.е. това е... Чакайте само да видя тук дали се вижда достатъчно добре. Тук 51-ви портал, къде се намира. 2-3 грами гръм една върху друга. Т.е. това е елемента дърво, само че елемента дърво ян. Т.е. това е твърдото, зряло дърво, което захранва огъня. Т.е. това е дървото, което гори. Нали? Това е дърво, което захранва огъня на нашето съзнание. Тоест дървения материал, това, което пука, това, което е твърдо, това е голямото дърво, което расте нагоре, клоните му са нагоре, стига до небето. Това е зрялото дърво, твърдото. И от другата страна се намира портала на гъвкавото, младото дърво, 57-ми портал. Нали, това е портала, чрез който младото дърво се захранва, посреща трудностите, нали, обаче още не е укрепнал. И като духне вятър от някъде, нали, 57-ми портал представлява два пъти вятър. Два пъти триграмата на вятъра. Ето такава. И съответно, това е характеристиката в нас, свързана с това да посрещаме
промените, да се възползваме от промените. Нали, дървото, младото дърво използва всички ресурси за своя растеж. Нали, това е и способността да усвояваме ресурсите, да се адаптираме, да се усвояваме, да надушваме къде са нашите ресурси за индивидуално, за нас, за нашето захранване. Тоест, къде в целия този шок има нещо за нас. А, нали, това е инско качество. Това е ин дървото. Това е ян дървото. Нали, и това е нещо, чрез което ние попиваме средата. Свързваме се с това, което ни е необходимо на нас, за да можем да се развиваме. Защото и 51 и 57 портал са свързани с развитието. Елемента дърво е свързан с нашето лично човешко развитие. Нали? И ако 57 портал е портала на адаптацията към средата, чрез тази адаптация ние получаваме и достъпа до ресурси, нали? 51 е това усилие за растеж нагоре, нали? Това налягане, което имаме вътре, което трябва да даде някакви резултати. Резултатите са а, в огъня, елемент огън, който е елемента на плодовете. Тоест там вече се раждат някакви конкретни плодове от дървото, което представляваме ние. Нали? И тук има много интересна. Нали? Това е основата на личностното развитие. Тези две хексаграми, те са тъй наречени такива а, дворци, и тези хексаграми са. Значи имаме 8 такива хексаграми от всичките 64, които представляват архетипа на конкретен елемент. И тези две хексаграми представляват архетипа на елемента дърво. Елемента дърво е нашето личностно, индивидуално развитие. Така че може да кажем, че тази година е била година за а, личностно развитие в общия, т.е. Къде се намира личностното развитие, значимостта на личностното развитие в нашата цивилизация. Фокусът е бил там. Нали, да се научиме, че личностното развитие е много важно, много ключово и не е нещо, което можем да заобиколим. То е нещо, което се налага да поддържаме. Тоест, това е някаква дисциплина в социума, на която ние за която трябва да осигурим някакъв ресурс, на която трябва да обърнем внимание. И хората, които са обърнали пълноценно внимание на а, тази година на тази дисциплина по личностно развитие, в следващата година ще имат конкурентно предимство. Защото следващата година влизаме, нали, в друг филм, друг сценарий. Сега се подготвяме за този сценарий, зреем за този сценарий. 35-36 в момента е активен в транзита. Нали, имаме Нептун и Юпитер, които заедно формират канал 35-36. Нали, това е нещо, с което ние ще трябва да живеем цяла година. Това е манифесторска енергия. Ще говорим много подробно за нея на а, срещата за годишния транзит. Нали, ще разгледаме и триграмите, и хексаграмите. Ще видим с какво ще е свързано. Нали, но тук имаме съвсем различна програма. Нали, вече от личностно развитие отиваме. Между другото, интересното е, че 25 и 46 портал също са с основа в елемента дърво, т.е. личностното развитие ще, а, така да кажем, ще го изпратиме през тази година, защото възлите след това ще се сменят, ще влязат в следващия елемент. Така че до година ще имаме продължение на сценария от 2024. Нали, как ще изглежда това продължение? Значи 2024 имаме 51 портал, елемента дърво в колелото завършва с 25-ти портал, нали, оттам започва огъня. Елемента огън, нали, ето това е. Ето тук са емоциите. Тоест, след като преминем през този урок, нали, за личностното развитие, ще влеземе в огнената зона, там където са емоционалните вълни, и това нещо ще се случи още мисля, че през февруари, защото тези възли са на края на своята активация в годишния транзит. Така че през
25-та ще минаваме, ще гледаме, възлите ще бъдат ориентирани в елемента огън от 25-ти портал, някъде тук излизат през февруари и ще минаваме през всичките емоционални портали. Тоест, това ще е една много емоционална година. Мисля, че ще успеем да минем през три такива. Защо сме в Русия? Ами не знам, нещо съм експериментирал тук. Няма значение, картата е същата. Независимо от държавата. Може би не е случайно, нали, с този емоционален транзит не се знае какво ще се случва. Супер ще е годината. Порно 12 месеца, 35-36. Уха. Да, между другото, 35-36 ще бъде... може да си го представите така. Нали, много разсъждавах как може да изглежда този 35-36 в годишния транзит. Нали, защото ако миналата година, т.е. тази в момента, 24-та, фокусът е тук в нашето индивидуално оцеляване, отделно от света. Нали, Далака е системата, която отговаря за нашето индивидуално оцеляване и индивидуално осъзнаване, осъзнаването за нашето тяло. Тялото ни като отделна същност от всички останали. Нали, тук в емоционалния полюс, нали, особено в колективната му страна, се намира тъй нареченото колективно несъзнавано, т.е. тази архетипна база данни с различни сценарии, нали, всичките мечти на всички хора, събрани ето този 41-ви портал. Всичко, което хората са си мечтали, искали, тук са желанията, нали, 30 портал, всичките желания ще имат възможност едновременно да бъдат изманифестирани през този канал. Тоест, това е време, в което на мен ми звучи, че ще има огромно изобилие от всякакви сценарии, всевъзможни, невъобразими сценарии, които ще се манифестират, ще се проявяват, ще се изразяват, ще имат енергията да бъдат проявени. Нали, на мен ми звучи като някакъв невъобразим хаос, който даже не може да си представиме, защото аз не съм виждал в годишния транзит дефиниция в този канал. Тоест, до сега не съм присъствал, не съм виждал, познавам много хора с този канал. Много добре си представям енергията на този канал, как, как може да се прояви. Нали? И някои хора реално ще предприемат, ще бъдат предприяти много действия, свързани с това да манифестираме нашите желания. Тоест, това е година за масово манифестиране на всички желания на човечеството. Нали, такава мултивселена, в която всеки, който се е докопал до, представете си, а, джина от бутилката и изведнъж всеки има достъп до това нещо и всеки си поръчва нещо различно и то пристига и се създава някакво, някакво тотално мазало. Да, това е един от все пак манифесторските канали, са канали свързани с това да проявиме, т.е. нещо от състояние на несъществуване да премине в състояние на съществуване. И това е енергия, която ще създаде поле, в което всички дружно ще се юрнат да манифестират някакви неща. Емоционално. Неща, свързани с техните желания. Това е потока на желанията. И това нещо ще доведе до огромна криза, нали, т.е. криза, която тя, нали, съответно ще доведе до прогрес, нали, но това поле на желание ще добие възможност, ще добие връзка с полето на реализацията. Нали, тук е полето на реализацията. Нали, всички тия желания, всички тези емоции, потискани, трупани, всичко събирано някъде под килима, това нещо ще има шанс да бъде изманифестирано. Нали, и за всеки човек това ще са различни неща. За различните хора това ще са различни неща. И вече много подробности тук мога да впиша в това нещо, просто ще го оставя, защото ще се разтегне много. Но трябва да знаете, че тези, които добре са се справили с уроците от тази година и са развили тази гъвкавост, ще могат лесно да маневрират между това масово манифестиране на безумието, защото
аз това, което наблюдаваме, че цивилизацията ми се струва, че малко по малко полудява. Тоест хората малко по малко изтрещяват и си представям всички тези изтрещели хора сега да почнат да си поръчват да им се случи това, а, което са желаяли, което са трупали там някъде емоционалната, под емоционалната вълна. Или пък като възможност за отваряне на устата за натрупани и задържани негативни емоции. Да, да. Просто си представете, че това става масово. Тоест всички хора едновременно. Скоростта на изтрещяване нараства експоненциално. Да, нещо такова. Значи аз наистина такива действия не съм очаквал. Ами, вижте, това е манифестиране на абстрактната енергия. Абстрактната енергия е нещо, което е абстрактно, т.е. то няма конкретен ред, в който се ражда, в който се случва. Реда идва след това. Като погледнем назад и ще го намерим този ред, ама докато се случва, това е едно... Това е като тези масови мелета, когато отварят нов магазин в Щатите и тълпата се втурва на някъде, за да си манифестира нов телевизор в къщата или нови iPhone. Нали, това е колективно безумие, което се втурва на някъде в някаква посока. И това нещо говори за кулминация. Т.е. това е момента, в който ще се изманифестира нещо, нещо грандиозно за цивилизацията. И то свързано с хората, с това да сме заедно. Нали, т.е. това е общо съвместно преживяване, което ще ни погълне. Това, което според мен ще омекоти нещата, нали, е до някъде свързано с първата линия във възлите. Тоест това ще е нещо, което навсякъде ще е различно. Тоест навсякъде, във а, всяка държава, всяко място ще си го преживее по някакъв негов си там, всеки човек ще си го преживее. Тоест аз даже така като гледам на фона на това, хората, всеки ще мине през ето това манифестиране, да си манифестира тези неща, нали, и какво ще излезе от другата страна? А, да, много, много интересни неща могат да се видят. Ама дайте да се върнем на 24-та, защото Ма тя 20 е по-интересно. да, при емоциите е много, много интересно. Дайте да видим за 24-та, да си я довършиме. Така, какво виждаме още в този, в този скучен, айде не скучен, но спокоен, далачен сценарий на оцеляване, хладно. Нали, тази година, какъв беше урока на човечеството? Да се научим на хладнокръвие. Нали, далака е студен, нали, дървото няма нужда от много жега, защото жегата ще изсуши младото дърво и то няма да може да се развие пълноценно. Какво още имаме? Хладнокръвие, присъствие тук и сега, нали, основния урок. Да бъдеме в момента. Ето тези възли. Да бъдеме в момента, да се възползваме от всяко едно конкурентно предимство. 51-ви портал. Това е година, която е заложила основата на някаква много голяма свръхконкурентност. 51-ви портал е портала на конкуренцията. Кой ще победи? Кой ще спечели? Кой ще бъде номер едно? Нали, кой ще спечели битката? Нали, кое дърво ще стигне най-високо? Нали, ако говорим за а, растящото дърво Ян, кое ще стигне по-високо, по-близо до светлината? Нали, кое ще е най-устойчивото, най-голямото, което в следващата фаза ще даде най-големи плодове? Друго нещо, Меркурий, 38-ми портал. Разговори за битки, разговори за 38-ми портал, е портал на опозицията, нали, развиване на опозицията. Нали, тази дума опозиция сигурно е една от най-спряганите думи в колективното пространство в социален аспект. Нали, тук имаме изключително много индивидуална енергия. Луната в индивидуален, възлите са в индивидуален, Венера, Марс, всичко това са индивидуални. Сатурн в индивидуален, а, Уран в индивидуален портал.
Плутон в индивидуален, т.е. преобладава индивидуалната енергия. И тази индивидуализация, през която сме преминали, през която преминаваме в 2024 година, нали, това коване на нашата индивидуална, уникална, неповторима идентичност, нали, т.е. всичко излишно трябва да отпадне от нашата идентичност, за да можем да паснем правилно в този общ поток, който ще се образува ето тук в 35-36. Нали, защото в колективното движение много е важно да можем да запазим нашата индивидуалност, да намерим нашето място в общото движение. Нали, защото знаете, че когато започне голямата лудница, т.е. тези масови мероприятия, има хора, които загиват просто защото са стъпкани от тълпата. 35-36 е енергията на тълпата, която е засилена на някъде, която се движи на някъде. Нали, и тази енергия тя ще се активира пълноценно, ще се импринтира в колективното съзнание, в колективната енергетика като сценарий, след като мине. Това е най-обикновено някъде първите признаци започват през пролетта, когато Слънцето започне да минава през там емоционалните канали, емоционалните портали. Може да загадне темите за 2025 от Human Design перспектива. Ами да, определено ги загатвам. Значи едната тема ще е свързана с този 50-ти портал. Продължаването на това разширяващо влияние на Юпитер върху грижата, социалната грижа. Като тук ще видим някакви резултати, някакво осъзнаване за тази грижа. Осъзнаване за това доколко грижата е била практична в изминалата година. Защото все пак пета линия е свързана с практичността в грижата. Нали, това е била единствената племенна тема. Тази година имаме, значи, какво имаме? 54-ти портал и 50-ти портал. Това са племенните теми за тази година. Така че пак фокусът ще е върху ето този канал, канала на грижата, свързан с някакво осъзнаване за тази грижа. Нали, това са ценностите, фокусът ще е върху тия ценности. Ценностите свързани с отглеждането на децата, т.е. по някакъв начин това ще се откроява като тема. Нали? И другото, 54-ти портал, амбицията. Нали? Представете си как се вписва амбицията в този поток на желанията. Нали? Това звучи наистина доста амбициозна година. И в финансовите пазари, нали, такива години за кулминация, нали, в които много рязко всичко се манифестира, нали, обикновено това се отразява на цената. Нали, това са години, след които също така рязко тръгва всичко надолу и се обръща и се сриват пазарите. Така че аз не знам дали тази година, но тази еуфория обикновено завършва с големи разходи. Да, така че тази комуникация, ето тук в 54-ти портал, амбициозна, нали, това ще даде някакви със сигурност резултати. Така че затова трябва да внимавате, защото това е на общо поле, което ни засмуква, въвлича ни, нали, това поле на манифестиране, в което ще се намираме. Така че темата за развитието, материалното развитие, 54-ти, или духовното развитие, нали, самото развитие като тема ще бъде важна част от годишния транзит. Тоест тук вече ще се впрегнат хората, нали, цялата тази индивидуална енергия, нали, от там 51, 57, нали, ще започне да се канализира малко по малко към, нали, този стремеж нагоре, защото 54, нали, това е импулса да се движиме нагоре, да се развиваме в иерархията, да достигаме по-високи нива. Нали, това нещо със сигурност ще бъде част от общия поток. Нали, ще има много хора, които имат 32-и портал и този 54-ти ще ги амбицира, нали, което от една страна може да е полезно, от друга страна може да ни тласне в някакви действия. Ако не сме си научили индивидуалните уроци, ще може да платим много висока индивидуална цена.
Ще задам въпрос, така че... Аз забелязвам, че няма нито една трета линия в транзита на 25-та. Никакви открития, никаква мутация. Да, това, което на мен ми прави впечатление, че всъщност по време на а, фиксирането на програмата, Марс все още е ретрограден. Тоест ще имаме забавяща енергия от страна на Марс. Тоест нещо, което сдържа е цялата тази лудост емоционална, защото Марс е това, което дава, зарежда с енергия събитията, нали, с огън. И този Марс се намира в 62-и портал. Нали, това е политиката. Тоест това може да е нещо свързано с насилие в сферата на политиката, но понеже Марс е ретрограден, нали, ще ми е интересно как ще се прояви. Нали, ще включиме и астролози в анализа. Сега подготвяме един много нестандартен анализ за тази година. След цялата индивидуална мутация през 24-та, за 25-та искам по съвсем друг начин да подходиме, за да подчертаеме тези аспекти, които не се виждат. Защото тук има много неща, които са скрити, които не се виждат. Нали, на пръв поглед, да, вече всички знаеме, тук преобладава, нали, това, което ми прави впечатление, че имаме много голямо количество шести линии в транзит. Нали, буквално половината транзит, айде, почти половината са шести линии. Айде, като изключиме тези, даже преобладават шестите линии. Така, два въпроса имам да прочита, само да Да. изключиш ти, ако не знае. Да. Звезда пита. Интересно ми е за дефинираните центрове за годината. Ако по принцип ги нямаме в бодиграфа, може ли пак да разчитаме на тях или по-скоро може да се подведем по темите? В случая гърло и далак, а в предходната година, 24-та, извинявам се, гърло и емоции, а в предходната 24-та далак и джи. Тоест, да разчитаме ли на тях или по-скоро темите могат да ни подведат? Ако Добре. нямаме тези центрове в своята карта. Окей, добре. Въпросът е прекрасен. Така, ако центровите са ви отворени в вашата карта, т.е. дайте да се върнем на 24-та. Опа. 24-та имате отворен далак, отворена идентичност. Това дали ще се подведете, дали тази енергия ще ви даде положителни или отрицателни резултати, нали, вие с тази енергия със сигурност ще трябва да взаимодействате. Тоест това е нещо, което е неизбежно. Нали, това е нещо, което ще изпъква в средата около вас. Ако не сте вие, съседа до вас ще захранва пространството с тази енергия, вие ще трябва да се возите, защото това е нещо, което и вибрира доста по-интензивно в общото човешко поле. Особено когато сте сред хора. Ще седите вкъщи, може изобщо да не го сетите това нещо. Нали, има хора отшелници, които си седят там някъде и те си седят и нищо. Тук нищо не се случва. Не се случва. Нали, елате в големия град, нали, идете в центъра на събитията и ще видите колко интензивно се усеща тази енергия. Нали, това е от една страна. От друга страна, тази енергия, понеже тя ще тече през вас, нали, искате, не искате, тази година ще трябва да взаимодействате с нея. Нали, за да не ви отклонява, да не ви издърпва в някакъв общ такъв социален... Нали, тя дърпа на някъде и понеже много хора са закачени за това поле, тя създава едно общо обуславящо поле, нали, и това поле започва да хомогенизира хората да мислят за тази тема. Тоест, това е тема, която е занимавала умовете на много хора, които нямат този канал. Имате примерно 10 или имате 57. Тази тема, специално на този канал, тази година е присъствала много активно в общото информационно пространство. За това нещо се е говорило. Тоест, това се е проповядвало, обсъждало, присъствало по един или друг начин в разговорите, в темите, които са изниквали. Нали, ангажирало ни е и когато вие не си знаете дизайна, не знаете за какво да се закачите в този живот, на какво да разчитате, нали, вие подвеждайки се по
Примерно започвате да си задавате въпроси, гледате новини, там се обсъжда тази тема, вие почвате да мислите, това нещо започва да влияе върху вашите решения, почвате да получавате отговори на тези теми и ако взимате решения по вашия си, а, през вашите си травми, изкривявания и без да разчитате на вашата енергетика, нали, най-вероятно ще влезете в едни такива сценарии стандартни, по които се образуват, когато много хора заедно мислят за нещо. Тоест, искате, не искате, тази тема ще присъства. Дали вие ще позволите на тази тема да доминира в плановете ви и да ви ръководи по някакъв начин, не зависи от темата. Но при всички положения тя ще присъства. Ако имате отворен далак, това може да ви дава усещането, нали, защото все пак това е темата за оцеляването, значи в нали, инската проява, така да кажем, проявата, ще бъдат повишеното количество страхове, нали, от една страна. От друга страна, ян проявата, нали, реактивната проява, нали, да станете биткаджи, да ходите да чупите хората, нали, да ви интересува темата за биткаджийството, да се подготвим, бойни изкуства, оцеляване, тези сървайвалистите, нали, това е тема, която при всички положения ще ангажира съзнанието на хората, ще присъства като енергетика и вие може да наблюдавате или ян проявите на тази тема. Нали, аз исках ли тая година говорил ли съм си с някой тая година за ползите от бойното изкуство? Нали? Аз мога да кажа, че в нашия живот тази тема присъстваше. Не от наша страна, но като част от разговори в нашето семейство си беше налична. Така че дали ще ви отклони, не зависи от програмата. Нали? От вашето осъзнаване и от вашата... Кръв, който изляха си. Да, ето, да, ето готино, да. Имаше доста природни бедствия, проблеми с мигранти. Това са стандартни неща. Чак пък доста природни бедствия. Аз поне не съм забелязал. Имаше атентати на политици, да. Да, някой трябва да оцелява там. Един въпрос, който ще го чета. Давай. От Марчева. Извинявам се, ако е прочетен. Интересува ме кои хора са облагодетелствани от транзита и кои страдат. Това е готин въпрос. Кои са хората, които са облагодетелствани? По принцип, ако вие имате това нещо във вашата карта и то се изразява хармонично, естествено, нали, не ви е проблем, защото това може да ви е проблема в картата. Нали, ако във вашата карта за вас това е проблем, нали, психиката си не може да го интегрирате там нещо. Нали, има хора с по-сложни дизайни, за тях примерно тази част, където е това оцеляване, може да им е по-сложна, така да кажем, и тогава ще изпъкнат сложностите на тази част. Или, примерно, сложно, това нещо започва да изпъква в вашите взаимоотношения. Вие сте някакъв такъв домушар племенен, нали, и тук си седите, в къщи имате го това 57-10, ама сте художник и там, нали, всичко е окей. Обаче в един момент, нали, това нещо а, влиза в резонанс с програмата и вие от спокойния домушар художник ставате някакъв агресор, нали, който се записва на бойни изкуства, нали, и започва да изпъква с янската страна на този канал. Нали, защото вие добивате изведнъж някаква власт чрез този канал. Защото предимството, но това не значи, че вие ще спечелите. Тоест, в Human Design няма такова нещо, кой ще спечели. Тоест, трябва да се гледа много индивидуално картата. Какви са аспектите в картата на самия човек. Тоест, как този канал е позициониран в неговата карта. Нали, за много хора, представете си, има хора с канал на борбата или някой от тези канали тук. И този канал в транзита би им вързал възможността да изманифестирате тази енергия тук. Или, примерно, сакрала им е вързан тук за далака. И тази година те имат възможност да изманифестират. Тя може да се изманифестира по негативен начин, може и по красив начин, ние не знаеме.
Защото това зависи от личните действия на човека. Тук няма такова като в астрологията. Сега ще дойде и тук Овена като излезе и тук, понеже ти във втория дом, това цялото нещо ще се гмурне надолу и там може да умреш, нали? Защото четвърти дом е дума на приключването на нещата. Примерно. Тоест трябва да го гледаме цялостно, като кой ще спечели. Има хора, които определено ще спечелят от това. Но ние не знаем предварително кои са тези хора. Тоест трябва наистина да... Ако успеем да напишем, да изманифестираме нашия софтуер тази година с тези функции, които сме заложили, ами може да преценяваме някакви такива неща. Но това не е някаква ръчна работа, където седиме. Мисля, трябва да поанализираме малко бази данни. Бихте ли казали повече за шестата линия, за която споменахте преди малко, че ще присъства в новата година? И как ще влияе на хората с профил 6.2 или с шестици в профила? О, на шестиците на нас ще ни повлияе много добре. Определено. Но пак зависи от вашето състояние, защото шестицата може да бъде много депресираща, много студена, т.е. да се усили това безразличие при хората. Нали, тъмната страна на шестата линия е безразличие. Той ви гледа от покрива студено, нали, оттам, на него му е топличко, добре му е. Гледа ви отгоре, нали, как гледат богатите на бедните, се оправят да се оправят, нали. Така че шестата линия пак ще се проявява крайно, нали, но със сигурност ще видим едно много голямо безразличие при много хора. От друга страна, шестата линия е линията на обективността, т.е. обективният поглед ще добие стойност, ще добие ценност. Хората ще ни търсят повече. Шестата линия. Така че ще има повече работа за шестите линии през 2020. Особено, представете си, какво се случва, когато тръгне цялото това емоционално манифестиране. Манифестиране на желания. Всеки иска да си изпълни желанията. И получава възможност да си изпълни желанията. И обективността напълно изчезва. Нали, в този анализ, нали, който съм подготвил за 25-та, ще разгледаме някои неща, които до сега не сме гледали, специално за линиите. Да. Специално за линиите имаме много интересен материал и даже искам да поканя един колега, с който сега го разработваме. Много интересна перспектива за нещата. Така че да, шестата линия. Като ще е МГ, какво ще влияят за МГ конфронтация или по-скоро съвпад на енергиите? То на манифестиращите на манифестиращите ще им е може би ще им е по-интензивно. Не знам аз. Като гледам, ако им се добави още един мотор на манифестиращите генератори, какво се случва? Те достатъчно си имат и като им добавиш още, това е като мощна кола, на която изслагаш още допълнително и шофьора вътре се побърква. Така че може би те да внимават. От друга страна, манифестиращите си имат фиксиран начин, по който своята енергия ще си разпределят. Нали? Може би ще е опасно за такива, които имат много събрано гориво, ето тук долу. Нали? Представете си, има хора с 4 мотора, на които не са вързани моторите за гърлото. И тая година те ще бъдат вързани за гърлото. Представете си его и емоции. Има хора с его и емоции, които не са вързани за гърлото. И тая година това поле ще ги така, може да ги засили в някаква посока. Портал 2540 не са ли теми свързани с любов? Да, така е, свързани са. За оцелелите от 24-та има още малко време. Трябва да доживеем до 25-та. За оцелелите от шока най-вероятно ще има награди. Като имам 35-36, каква последица ще донесе за мен в моето служебно обкръжение?
Ами, от една страна може да е много голяма конкуренция с този канал, защото представете си, всички около вас също искат да си манифестират, защото вие сте 35-36, манифестирате си вашите си там желания, вашите си намерения, нали, емоционални, нали, действате си, изведнъж всички около вас също искат всичко това да го правят. Нали, може да 35-36 може да усетят конкуренция. Защото представете, всички хора си мечтаят. Нали? Просто как ще се проявява, сега се зависи от обкръжението. Но има много, много неща за този канал. Добре, прекъсвате. Добре, тук се ви казва, че е време за приключване. Надявам се, че ви беше интересно. Малко така с този интернет ни притесни. Къде ли ще се справим, но това беше накратко някакъв анализ. Да знаете, че годината, която предстои, от пролетта нататък ще бъде много гореща. Защото възлите ще влезат в емоционалното поле, в емоционалните портали. Тук 25 е последния. И след това започва да обикалят 36, 22, 63. Имаме няколко емоционални портала, през които ще минем. Така че това ще е гореща година. Добре, включвам се аз. Добре. Прекъсвам Косио. Интересно ли ви беше? Аз като чета тук благодарствените хвалебствия, мисля, че беше много интересно. Аз лично много се забавлявах и в чата. Симеон мисля, че напусна, обаче направо се заливах от смях. Има потенциал в него, може би, с предизвикателство с неговото отворено гърло. Ами това беше като поглед назад, да видим какво беше и лекичко дръпнахме завесата на следващото 2025 предизвикателство. Мисля, че ще е интересно, полезно. На 19 януари продължаваме с същинската прогноза. Вече ще разгърнем в цялост. И Косио така намекна и сподели, че ще разкаже нещо, което е за първи път в България. Ново откритие. Аз съм тук свидетел какво се случва като някаква алхимична лаборатория. Направо разкостиха бодиграфи, откриха дори грешка фабрична, която той, ако прецени, ще ви я сподели. Споделям една хубава новина, че сме ви приготвили коледни пакети. Ще ги споделя с тях, който е така, не му достигне още жаден за още Human Design. Ще ви изпратя линк и тук ще го пусна. Всъщност, Данчо, ако е на линия, ако може да го пусне в чата и по мейла ще го изпратя. Да си напълните душата. Аз обичам да казвам, че е добре да се погрижим за близките хора, Коледа и така нататък, но е хубаво и за себе си да се погрижим. А Human Design е малко индивидуалистично знание. Мисля, че сте забелязали, че първо трябва взор навътре към нас, за да си оправим нашите неща и след това да може да споделяме и с другите. Ами благодаря ви, че бяхме заедно, че споделихме тази вечер. Мисля, че се получи много хубаво. Аз специално ми беше много забавно и интересно. Продължаваме напред новата година и така. Чакам ви на следващи събития. Ще обявявам и безплатни и всякакви събития. Хубава групичка беше. Благодаря още веднъж. Помелите, очаквайте коледните пакети, да видите нещо ще ви грабне ли, ще ви влезе ли под кожата, дошло ли му е времето. И така. До нови срещи, мили приятели. Много се радвам, че бяхме заедно. Чао и до скоро. Аз само да кажа, че има много интересен поглед, който сме подготвили и работиме наистина с един колега доста интензивно. Тук до 2-3 часа през нощта седиме вече няколко поредни пъти. Много интересни открития имаме по отношение на самата структура на ИДЗИН, така че който иска да заповяда на новогодишното събитие, там ще видите малко по-различен поглед върху нещата. Това беше така по-класическата част. Ще се радвам да се виждаме, да се чуваме. Приятна вечер от мен и до следващия път.